заровил някъде там в селото, не знам си колко гърнета с златни лири, турски и злато. И маняри са идвали да търсят и са копали и така, така. Дори в записките на Илко Димитров, мой родственик от Кърджали, който написа, него отдавна го няма на света, беше един въздружански тип човек, който написа историята на село Манастир, се казва, че около гроба на, в търсене на гроба на патриарха Евтимий са правени разкопки, неизвестно от кого. Всъщност се оказва, че това са разкопки, които не търсят гроба, а търсят имането. Не. Търсят имането. А голямото имане е, аз това обяснявах, и те ме разбраха хората, голямото имане е това, че присъствието на патриарх Евтимий. Спомена за патриарх Евтимий или присъствието му като предание? То може да стане притегателно за много други посещения. Вече не само иманяри да посещават село. Сега, като разбраха, че не съм иманяр, започнаха да се отпускат. Казаха ми имената, би имената на други местности, които са чисто български топоними. Бащата на кмета Кадир, ако може ли да видим другата снимка, следващата, бащата на кмета, ето го, с синята реза, това аз се оставя с оранжевата, нали, е мой връзник. Той е живял в село Манастир. И попитах го, викаме, спомниш ли си? Той хора не помни, що той е живял, когато той се родил 35-та година. Селото е празно, малко са живели там. След това вече селото стига. Помниш ли, знаеш ли, при това, след това някакви предания, някакви... За, ето, примерно, за патриарха, за един свещеник, за не знам си какво. Той казва, виж какво, сигурно нещо помня, но ще ми дадеш време да си помисля, за да бъда точен и обеща, каквото си спомня, да го документира. Имаме връзка вече и телефонна, и даже интернетна връзка и имаме. И въпросът е, и аз няма го опитах пак. Викам, добре, вкъщи, какъв език говорите? Какъв език? На български. А на съборите, където са, те си правят един народен събор, как? На български език. Български език не е изчезнал там, това исках да кажа. Територията е загубена, езикът не е загубен. Езикът се пренася... Но тя е, какво значи територията? Загубена е като държавна граница, но да, ако там звучи българска реч, тя е българска културна територия. Да, тук вече човек може да пофантазира, което и аз правя, може би съм наивник, но съм съществува езика. На този език един ден ще се създаде култура. Ще има поезия. Ще има наука. Защо не? На този език. Хората, носители на този език, ще стават все повече и все повече. Ще завършат защото... висше образование. Да, това да, висше, което да, завършва. Точно така. Да, и ще се създаде една, една езикова, лингвистична прослойка върху целия тамошен беломорски живот. От Дедеягач и Гемуджина до Ксанти и до Златоград. Аз минах сега през новата граница, през Златоград. И трябва да ви кажа, че, да ти кажа, че освен държавните знамена на самия граничен пункт, нищо друго не подсказа, че преминавам в друга държава. По южните склонове на Родопите, там при Златоград, също говорят на български. Даже когато си тръгнахме, последната снимка може би в тази серия, когато си тръгнахме, вече вечерта късно спряхме, ето тази. Не, не е тази. А тази е, да, да, точно. Спряхме в една край път на кръчме да пием по една кока-кола, както се казва. Веднага собственика дойде при нас. И всичко това започва от една кока-кола, завърши с 10 родовски песни, които той изпя, а дойдоха и други певци от село. Тези песни, които се пеят в Славейно днес, същите песни. Ама в подкрепа на това, което казваш, ще ти спомена един много интересен факт, който изненадва на времето преди повече от 60 години, тогава и цялата българска общественост и тогавашното българско правителство, когато 41-а година Беломорието, по-точно Ксантийска област, се присъединява към България като област. Да, да. И още същата есен правителството, както и в Вардарска Македония, разкрива български училища във всички селища. Една мащабна, много трудна за днешните времена и трудно разбираема за
днешния съвременен човек като темп на работа и като материално осигуряване задача. В Беломорието българите са почти изгонени след 24-25 година. Там е обезбългарено. Няколко периода. Започнато е от 13-та до 25-6 година. И те отначало доста се съмняват колко време ще им трябва да могат да въведат български език, защото малките деца не знаят. Да. Там ще има докарано гръцко население от островите, от Мала Азия, от Мала Азия. Да. Обаче за тяхна изненада, балканските села се напълват с българо-мохамеданчета, които говорят български. И те помагат изведнъж, те стават така проводници, посредници за... И още същата година започват да преподават и да се изпитва на български език. Това е в подкрепа на това, което каза, че там съществува една пръстта. Въобще не се съмнявам това, защото аз съм едно от тези деца, които започнаха училище в Гевърджина в 1941 година. Именно в ново построено българско училище, наречено Кирил и Методи. И в нашия клас бяхме не само българците. Бяхме тъпомачите. Имаше хора, които деца. Българи, но погърчени, да речем, за известно време, които възвърнаха езика си. Българският език беше езикът на нашето детство, спойката между нас. И до сега аз поддържам приятелски контакти с една жена, която беше моя съученичка и живе в град Гюмурджина, Комотини по-гръцки, с най-добри чувства един към друг. Бяхме в един клас. Знаеш ли, когато народът говори един език, е друго, а когато политиците започнат да го говорят, те го изпълват с кориш, да, с задни планове, с съмнителни предложения, превръщат го в сделка или в бизнес. Сега ми беше безкрайно приятно да говоря на български език за живота, за изтудената диня, за мастиката узо, за хубавото време, което там властваше. Разбираш ли, там се ражда нещо ново в момента. Присъединяването на България и Гърция към Европейския съюз, погледнато от една такава държавна гледна точка, е някакъв юридически акт. Но приобщаването или възобновяването на приобщаването на хората едни към други от двете страни на границата е нещо много по-трайно, нещо много по-стабилно. Тоест, това, което е било отнето на България, е била свита в граници, тя сега започва да излиза тези граници. Да. Започва да напуска тези граници и да излиза извън тях. Да, но нека да кажем нещо друго. С това насилствено изселване на българите от тези територии бяха ощетени и Гърция. Защо? Защото българското население... Бяха трудолюбиви, работливи хора. Трудолюбиви, напредничеви. Те бяха строителите на мостове и на пътища, на църкви, на манастири. Рибарите по... По Бяло море бяха българи. Да, по Бяло море и по лагуните, като Порто Лагос. Камиларите, които осъществяваха транспорта, бяха българи. Те бяха част от икономическата и битовата структура. Инфраструктура. На населението. Тракия... Затова е Тракия, Беломорска Тракия особено. Тя винаги е била средищна земя. Векове наред там, рамо до рамо, българи, герци, турци, евреи, арменци, албанци. Албанци даже. Араби от някъде са идвали. И това ще се възвърне. И това се възвръща. И колко е хубаво, че ние не изчезваме, а оставаме, може би, с най-хубавото, което с който един народ може да остане, с езика си, защото има мъртви езици. А нашия език се оказва, че не е мъртъв. Това е добрата новина. Да, ти носиш една добра новина от Беломорието. Езика не е мъртъв там. Да. И това е една добра новина. Нека да се насочим пак към основната задача. За надписа, който ме много силно ме впечатли, за патриарх Евтимий. Хората, как го приеха? Приеха го с готовност. Те искат да го сложат. Те разбират. Но защо не се сложат? Те дали от уважение към мене вече, защото се убедиха в моите благородни намерения, дали от това, че се замислиха и върху това какво добро отражение за техните селища, ще има един знак, че тук има такова